До кога се очаква да продължи отменения планов прием в болниците заради COVID? Ще донесат ли многобройните български туристи в Занзибар и Кения нигерийският вариант на коронавируса? Няма да умреш, може би няма да постъпиш в болница, леко ще изкараш, но ще имаш температурата, гърлобола и адинамията в рамките на седмица, 10 дни. Интервю с ефект на бомба. Принц Хари и съпругата му Меган пред Опра Уинфри разкриха защо се разделят с короната. Мария Бакалова спечели наградата «Изборът на критиците» за поддържаща роля за Борат 2. Цял живот се опитваш да бъдеш готов да уловиш момента, но не можеш да го направиш, освен ако не ти се даде шанс. Здравейте с новините в 18. Спря плановият прием в болниците. Това се случва само в лечебните заведения, които попадат в червената зона. Причината е ръстът на заразени с COVID, а до мярката се стигна, за да няма натиск върху болничната система. Сега с подробностите по темата включваме Цанка Николова, която следи темата. Цанка, какво трябва да имаме предвид, особено ако сме записани за планови операции? Добър вечер. Плановият прием, плановите операции и свижданията в някои болници у нас временно са преустановени. За две седмици така ще бъде и в област Ямбол, например. Това се налага заради повишения брой заболели с коронавирус и двойното увеличение на настанените пациенти в лечебни заведения. А за някои градове, макар да се намират в червената зона, все още не е преустановен плановият прием. В Кюстендил и Сливен, например, това все още се обмисля. Във Варна, в университетската болница Света Марина, от днес е спрян плановият прием и плановите операции, а в останалите болници това ще се случи от утре. Какво обаче означава спирането на плановият прием за пациентите? Експертите посочват, че една и съща диагноза в зависимост от проявата за един пациент може да налага спешен прием, докато при друг това може да бъде планов прием, т.е. да бъде отложен във времето, като преценката за това е на лекарите. По думите на специалисти, не би следвало спреният планов прием да доведе до усложнения при пациентите. Къде е границата между плановия и спешния пример и как реагират пациентите на това, какво всъщност означава за тях, вижте. Ако състоянието на един пациент, за който лечението е отложено във времето, или медицинските дейности, които трябва да му бъдат извършени, са отложени във времето, ако неговото състояние претърпи някаква промяна, той пак следва да се обърне към своя лекуващ лекар за преоценка на неговото здравословно състояние. И ако състоянието му налага хоспитализиране, това ще се случи? Да, това ще се случи без всякакъв проблем. Това е отново един удар, образно казано, към пациентите, които имат специфични здравословни проблеми и са разчитали на планов прием, но предвид ситуацията и нарастващия брой на заразени с COVID, трябва да помислим и за общественото здраве. От Здравното министерство заявиха, че след спрения планов прием през октомври не се е стигнало до натоварване в болниците по отношение на плановите операции. Цанка, благодаря ти. А ето каква е кризата с COVID-заразените в цялата страна. Британският вариант на коронавируса циркулира в 15 области на страната, като се увеличават в София, Бургас, Кюстендил, Пазарджик и Сливен. Над 70% от пробите, излекувани у нас и изследвани у нас и в Германия, са положителни за новата мутация. Това сочат данните на Националния център по заразни и паразитни болести. До момента у нас няма доказани нигерийска и южноафриканска мутация на вируса. Има ли обаче риск многобройните български туристи в Занзибар и Кения да внесат този щам на коронавируса? Пътуванията до Танзания станаха особено атрактивни, защото властите там твърдят, че са територия чиста от COVID. Въпреки географската отдалеченост на тази част от света от Африка, все повече хора си задават този въпрос. Експертите пък открито заявяват своите опасения, че това е възможно. Ирина Цонева по темата.
Кения и Танзания, към които летят българските чартери, към момента не изискват отрицателен PCR или антигенен тест при влизане. Затова и тези дестинации са толкова притегателни за многобройните туристи. След една седмица в Занзибар, как ти изглеждат там мерките за сигурност? Много е трудно да говорим, че въобще съществуват мерки, защото местните отдавна са игнорирали това, което става по света. И де-факто мерки, поне в формата, в която ние ги познаваме тук в България или в Европа или на Балканите или където искате в малко по-цивилизования свят, не съществуват де-факто. В малкото случаи, в които персоналът по хотелите носи маски, те са поставени по неправилния начин под брадичката, разказва още Стефан. А баровете и ресторантите са видимо претъпкани с хора много националности, които също не носят маски и не спазват дистанция. Надежда, че евентуална зараза с новите нигерийски и южноафрикански варианти няма да бъде внесена в България с задължителните PCR тестове при кацане у нас. Тук веднага от РЗИ ти записват данните, име, ЕГН, телефонен номер и в рамките на 24 часа, т.е. в неделния ден, трябваше да представим негативен PCR тест, така че да не сме в 10-дневна карантина. Според част от експертите в България все още няма научни доказателства, че новият нигерийски вариант на коронавируса е заразен за хората, които са вече вакцинирани и за тези, които имат естествени антитела. Според други експерти обаче, хората с вакцина имат вероятност 3% да се заразят с нигерийския вариант, а тези с естествени антитела 10%. Причина за втората версия на учените е мутация, променила мястото на две аминокиселини в генетичния код на вируса, което намалява способността на човешките антитела да го неутрализират. Караш по-леко, няма да умреш, може би няма да постъпиш в болница, леко ще изкараш, но ще имаш температурата, гърлобола и адинамията в рамките на седмица 10 дни. Фирмите, производители на ваксини, които в момента се ползват в Европа и Съединените щати, са в състояние в рамките на месец така да пригодат ваксината, че да отговаря и на последните мутации. Ако се докаже категорично, че ползваните в момента ваксини не пазят от новите варианти на коронавируса, вероятно на есен за вече ваксинираните ще се наложи поставянето и на трета доза. Сега към другите треми от деня. Оставиха в ареста индийския пътник, заради когото в събота самолет на Air France кацна аварийно на летище София на път от Париж за Делхи. Иво Никодимов следи делото. Какво се случва в съдебната зала? Иво. Добър вечер, Надя. Индийският гражданин Сид Харт Синг беше отстранен от съдебната зала още преди да започне гледането на делото по същество. Причината – той прояви агресия и отказа да замълчи, за да може да започне делото. Това принуди съдията да гледа делото в негово отсъствие. Както ти каза, остави го в ареста, тъй като според съдебния състав са събрани достатъчно доказателства, че той е проявил агресия и насилие спрямо пътниците и екипажа на самолета на Air France, пътуващ от Париж към Делхи. Всъщност, оказа се, че Синг се е прибирал към родината си, след като няколко години е работил като строителен работник в Гана и първо е летял от Гана до френската столица, след което се е качил на самолета за Делхи. На този етап прокуратурата няма основание да мисли за преквалификация на обвинението. Няма основание да изпълва текста на обвинението, по което е повдигнато. Няма основание в момента за тероризъм. Следствието е само на два дни. В хода на следствието, ако се установят данни, може би е преквалифицирано, разбира се, съвсем много рано. Тази справка, която е изпратена от Индия, просто каза, че с силна депресия предизвикана смъртта на майка му. Всъщност, на този етап е ясно, че Сид Синг не е бил под влиянието на алкохол, но не е ясно какво е неговото психиатрично състояние. Именно поради тази причина адвокатът няма да обжалва делото. Има данни, че той е бил на лечение в родината си преди 2 години в психиатрична клиника. Целта на адвоката е сега делото максимално бързо да се върне в прокуратурата и да стане ясно дали Синг може да носи наказателна отговорност за дейността си, за деянието си в самолета или ще трябва да бъде настанен за принудително лечение в психиатрична клиника, особено ако експертизата прецени, че той представлява опасност за себе си и за околните.
Иво, благодаря ти за тази информация. Две жени пострадаха при катастрофа на ЖП Прелес в пловдивското село Скотаре. Въпреки изпуснатите бариери и звуковата сигнализация, автомобилът преминал през линиите, при което е блъснат от преминаващ локомотив. Шофьорката е с много травми, а нейната майка, която също е била в колата, е настанена в реанимация в тежко състояние. Около 7 часа сутринта 31-годишна водачка на автомобил решила да премине през ЖП линиите, защото бързала да закара майка си на работа в близкото село. Опитите на пазача да я спре останали на празни. Събуди ма машинист влак. И той 2-3 пъти свири. Жена е карала. Имало колона тук с коли. Тя е избрала колите и да мине през спуснати бариери. Добре, ама лака е изпреварял. Въпреки че машинистът на локомотива нееднократно е подал звуков сигнал, шофьорката е решила да не се съобрази и да премине през прелеза. След удара автомобилът ѝ е изхвърлен на около 30 метра зад мен. Тежкият локомотив, който преминавал транзитно през гара Скотаре, се движил с около 65 км в час по информация на един от кантонерите. Машината удря автомобила у страната на шофьорското място и го смачква до неузнаваемост. Пробите на машиниста за алкохол и наркотици са отрицателни. Имало ли е шанс да спре локомотива според вас? Щом не е спрял, значи не е имал време за реакция. 43 години трудостащен. Нагледал съм се на такива неща, така че внимавайте тези прелези, внимавайте, защото е го так, не може да се върне вече. Затрива младо семейство. По случая се води досъдебно производство от районна прокуратура Пловдив. Водещата световна новина. Шокиращи разкрития и обвинения в расизъм отправят принц Хари и съпругата му Меган Маркъл. Това стана в дългоочакваното интервю, което двамата дадоха за Опра Уинфри. То беше излъчено по CBS. Двамата споделят, че британското кралско семейство се е тревожило за цвета на кожата на сина им Арчи. Той не е получил защита, а Меган дори е мислила за самоубийство. Младата двойка разкри и пола на бъдещото си второ дете. Интервюто е с ефекта на бомба, казват наблюдатели. Особено внимание в интервюто е обърнато на времето на бременността на Меган и отношението на кралското семейство. Те казваха, че не искат то да е принц или принцеса, без да знаят пола му и че няма да получи защита. Какво? Беше наистина тежко. Меган обвинява кралското семейство, че се тревожило за цвета на кожата на сина и Арчи. Мога да ви дам честен отговор за онези месеци, в които бях бременна. Присъствахме заедно на разговор, в който ни беше казано, че детето няма да получи закрила и няма да получи титла. Имаше и загриженост и разговори за това колко тъмна би била кожата му, когато се роди. Имало е разговор с теб? С Хари. Младата двойка не разкрива кой точно се е тревожил за цвета на кожата на Арчи. Херцогинята на Съсек стигнала до крайност в кралския дворец. Тя имала самоубийствени мисли и потърсила помощ, но не намерила такава. Имала насреща си само Хари. Просто не исках вече да съм жива. И това беше много ясна и реална и плашеща постоянна мисъл. И си спомням си как той просто ме утешаваше. Това, което виждах, беше, че историята се повтаряше, определено по-опасна. И когато говоря, че историята се повтаря, говоря за моята майка. В един момент принц Чарлз дори отказвал да приема обаждания на по-малкия си син. Хари и Меган разкриха пола на очакваното си второ дете. Момче ли е или момиче? Момиче е. Херцогинята на Съсекс обвини съпругата на принц Уилям, Кейт, че я разплакала преди сватбата й. Става ясно още, че Меган и Хари са се оженили 3 дни преди официалната кралска церемония. Приключи историческото посещение на папа Франциск в Ирак. В рамките на 4-дневната си визита главата на Лимокатолическата църква посети 5 провинции в страната, включително бивши крепости на ислямска държава. В Наджаф папата имаше историческа среща на 4 очи с влиятелния шиитски духовник, великия аятолах Ал-Ас-Систани. В северната част на страната папа Франциск се срещна с християни, станали жертва на ислямистите. Папската визита се разчита като силно послание за мир.
и призив за сближаване между религиите. Посещанието премина при засилени марки за сигурност, но и опасания във връзка с разпространението на COVID-19. От нас в Букурещ действат нови ограничителни мерки заради много регистрирани случаи на COVID. В събота те надминаха 900. През последните дни в цяла Румъния има покачване на заразените. Мерките ще са в сила 14 дни. След месец и половина на разхлабени мерки, властите в Букурещ наложиха нови ограничения. Вътрешните салони на заведенията затварят. Ресторантите могат да обслужват клиенти на открито, само ако има тераса с навес и една стена. Жителите на Букурещ приеха мерките със смесени чувства. До сега беше чудесно. Беше разрешено по 4 души да седят на една маса в ресторантите. Можехме да излизаме, да пътуваме с семействата си. А сега какво? Нищо. Пролетта идва, а ние не можем нищо да правим. От днес вече не работят театрите, кината и игралните зали. Що се отнася до игралните зали, разрешена е само продажбата на лотарийни билети, защото там контактът е минимален. Хората от сектора на културата определиха затяганията на мерките като пълна катастрофа. Притесняваме се, защото сме в ситуация с много разходи и никакви доходи. Трябва да плащаме данъци за пари, които не сме получили. Не знам как ще се получи. Властите забраниха и представленията на открито, концертите и фестивалите. Присъствено на училище ходят само децата от началните класове и профилираните паралелки. Другите са на дистанционно обучение. Днес на 8 март е момент, в който правим равносметка за положението на жените в семейството, работата и обществото. Според някои проучвания, оповестени днес, българката има едни от най-добрите условия за работа заради по-дългия отпуск и възможности за отглеждане на деца. По отношение на заплащането в сравнение с мъжете обаче, показателите не са в полза на жените. На 8 март честитим празника и отбелязваме някои от постиженията на българки. Управляващия директор на Международния валутен фонд Кристалина Георгиева влязе в списъка на американското списание Barron's за 100 най-влиятелни жени в финансите в Съединените щати. Включените в списъка жени са избрани заради техните постижения, лидерство и влияние в рамките на техните организации и способността им да предопределят бъдещето в сферата, в която работят. Друга българка, младата актриса Мария Бакалова, взе престижна международна награда. Тя спечели наградата «Изборът на критиците» за най-добра актриса в поддържащата роля за филма «Борат 2». Лентата «Хомланд» на китайската режисьорка и сценаристка Хлоя Джао обра наградите за най-добър филм, най-добър режисьор, най-добър адаптиран сценарий и най-добра операторска работа. Виртуалната церемония се проведе тази нощ. Мария Бакалова, Борат, subsequent movie film. Цял живот се подготвяш да уловиш момента, но не можеш да го направиш, освен ако не ти се даде шанс. А Саша, ти ми даде този шанс, така че благодаря за непоклатимата подкрепа и за доверието. За каква жена мечтаят мъжете днес? Само перфектният външен вид или други качества впечатляват? Социалните мрежи натрапват идеализирани стандарти за красота. Карина Караниотова ни показва трудно ли е на младите момичета да излязат от налагания модел и да отгледат собствена идентичност. Идеалната жена е моята. Благодаря. Иначе всяка една жена е идеална. И моята, да. Защото ще е задължително ми. Приличат ли си по нещо вашите жени? Че са красиви. Тази, която е себе си, която е цветна, която дава любов, която е усмихната и излъчва щастие и любов. Излъчването и усмивката винаги са давани като еталон не само при жените, но и при мъжете. Това обаче често не е достатъчно и много жени искат да бъдат просто съвършени с цената на всичко. За съжаление, в момента е века на унифицирането и мога да кажа, че голяма част от младите жени искат да приличат една на друга. Което отново за нас е така един грешен път, по който вървят всички. И пак стигаме до това нещо, че не може всички да изглеждат по един и същи начин. Нали? Всеки човек е уникален сам по себе си и точно поради тази причина ние не работим по кълъп. Нали? Ако можем ние да извлечем от пациента най-доброто и той да подчертае своята красота, но всичко да бъде естествено.
Дори често им се налага да отказват някои от желанията на клиентите си, защото ги намират за неестетични и неподходящи. С проблемът със сравняването с останалите се сблъсква и психологът Полина Василева. Споделя как при нея често идват момичета с перфектна визия, които страдат, че има и по-хубави от тях. Един мъж, сериозен, уважаващ себе си, знае, че жената, която избира за себе си, е негова визитка. Със сигурност втория тип жена, от която строи един характер, е много по-предпочитана. И това са мъже, които ценят същественото, защото визията, всички знаем, тя е до време. И не забравяйте, че и най-перфектната на външен вид жена е в състояние да потисне и съсипе всеки мъж. Мъжете се влюбват не във външността ви, а в начина, по който ги карате да се чувстват. Сега специален поздрав по случай Международния ден на жените от космоса. Руските космонавти Сергей Рижиков и Сергей Куцверчков отправиха видеообращение от Международната космическа станция. Те пожелаха любов и щастие на всички жени. Поздравяваме ви с началото на пролета. Пролета е време за обновление, за пробуждане и разцъфване на природата. Време за нови надежди. Вие правите нашия свят по-добър. Нека всяка от вас чуе думи, изречени с любов, и изпита внимание и грижа от близките си. Нека всеки ваш ден е изпълнен с радост, щастие, приятни изненади и семейен уют. Кой по-добре днес се представя в спорта, жените или мъжете? Въпросът е към Илия. Здравей, Илия. Здравей, Нади, честит празник. Благодаря. Първи и много любопитен списък от Ясен Петров. Без Божидар Краев в националния отбор по футбол на България, нападателят на португалския Фамаликао не попадна в списъка на селекционера за световните квалификации с отборите на Швейцария, Италия и Северна Ирландия, които са в края на този месец. Сред повиканите прави впечатление за връщането на Андрей Гълбинов след повече от 3 годишно отсъствие. Също така за първи път от 2 години национал Антонио Вутов от унгарския Мезио Кьовещ. Пълен дебютант в състава е Петко Христов от третодивизионни италиански Провърчели. В списъка влизат 8 футболисти, играещи в чужбина. Системата за видеоподпомагане на съдиите ще дебютира у нас този петък. Тя ще бъде използвана само с тренировъчна цел на двобоя Лудогорец Арда, преди да бъде въведена официално в плейофите на шампионата. 24 април вероятно ще бъде датата, в която VAR ще влезе официално в употреба в българското футболно първенство. Системата ще се използва за всичките 15 мача от плейофната фаза в първата шестица. VAR дава справедливост. Дава, макар и тези 5 до 10% важни, очевадни грешки да бъдат премахнати и да възтържествува наистина справедливия резултат. По повод дискусията от последната седмица, свързана с съдийски решения, Петър Петров смята: всички очевадни грешки, които евентуално биха били допуснати, надявам се на 100% ще бъдат проверени. Що се касае до това дали има на 100%, няма на 100%, защото главният съдия на терена си е главен съдия. Сертифицирането на стадионите ще започне още от предстоящия кръг през тази седмица. Първи ще бъде този в Разград. До момента всички без един имат пълна готовност, а до края на месеца това ще важи за 100% от съоръженията. Жоан Лапорта отново сяда в президентския стол на Барселона. 58-годишният юрист получи доверието на над 54% от гласувалите членове. Очакванията се оправдаха и Жоан Лапорта си върна властта в Барселона след 11-годишна пауза. В края на кампания се измерима по медийно присъствие и организация с национални избори, програмни слова пред изборни щабове, гласуване пред урната или по пощата заради пандемията, екзит полове, преброяване и всички други детайлно отразявани елементи и процедури. Лапорта ще трябва да се пребори с тежкото наследство на Жозеп Мария Бартомео, свързано с критично финансово положение в клуба, а и с безкрайно обтегнати отношения с звездата Лео Меси. Съвсем не случайно един от първите хора, с които се е чул Лапорта с нощия, тъкмо аржентинецът. Най-добрият играч в света обича Барселона. Това значи много и би трябвало да ни помогне в амбицията ни да го укорежим да остане. Такова е желанието на всички. Първите два мандата на Лапорта се свързват с фундаментални постижения. 4 титли на Испания, 2 триумфа в Шампионската лига и един невероятен Dream Team, съграден от неговото назначение Пеп Гвардиола.
Наред с това обаче Лапорта често беше упрекван в авторитарност, прекомерно политизиране на клуба в полза на защитаваната от него кауза за независимост на Каталония, както и за провалите в баскетболното направление през този период. Още спорт очаквайте в централната ни емисия малко преди 21 часа. Илия, благодаря ти. Една тъжна новина, свързана с нашия екип. На 54 години ни напусна колегата ни Борис Антонов, дългогодишен ръководител на ПТС-9. Опелото ще бъде утре от 12.30 в църквата Света София. И на финала едно съобщение. БНТ преустановява временно приемането на заявки и излъчването на платени форми, които се заплащат по медийните пакети, одобрявани от ЦИК. Причината е, че все още не е налице решение на Централната избирателна комисия, с което се определят партиите, коалициите и инициативните комитети, които имат право на медийни пакети. Приемането на заявки ще бъде възобновено след съответно решение на Централната избирателна комисия. Така завършваме. Следва още от деня с Поли Златарева. Довиждане!